Младежки глас за вас! В минутите на рубриката Младежки глас за вас аз казвам добър ден и добре дошли отново на Сибил Бойчев и Антоанета Николаева. Здравейте! Добър ден! Неотдавна в едно от нашите предавания споменахте, че ви предстои среща с неправителствени организации. Такава среща бе осъществена. Какво се случи по време на нея? Колко организации се включиха? И преди всичко да припомним каква бе основната идея за това? Неформалната среща на тези организации бе свързана с идеята за създаването на така наречения НПО клъстър. По принцип, самото понятие произлиза от английски език, означава струпване, събиране. НПО клъстър представлява обединение на институции и организации, които развиват дейност в обществена полза. В обединението до момента се изявиха желание да се включат 14 организации, сред които фондации, сдружения и институции. Разбира се, платформата в момента е отворена и за всички други, които биха изявили желание и биха искали да се включат в дейността на НПО клъстъра. Всъщност в рамките на тази среща са се зародили и някои идеи. По какво работите в момента? В момента работим всъщност по две инициативи. Едната се казва Добрата новина. Накратко представлява един информационен сайт, в който в последствие ще доразвием и идеята е всъщност там да се публикуват новини, свързани с дейността на организациите, които членуват в този кластър и по този начин да зареждаме русенци с позитивна енергия, също така да ги информираме и да канализираме информацията, като по този начин ще увеличим ефективността на дейностите на НПО-тата и също така по този начин ще излезат наяве кои са всъщност по-активните НПО-та, които наистина и реално вършат някаква дейност. Другата инициатива, която подхванахме на тази първа среща, беше да стартираме една кампания против вандализма. Предполагам всички русенци знаете и сте забелязали. В Русе това е един доста сериозен проблем, се оказа вандализма и рушенето на пейки, драскането по стени, по блокове, чупенето на чешмички и друг вид обществена собственост, което на никой не е приятно да се разхожда в един град, обсеян с руини и надраскани сгради. Затова подхванахме тази кампания, като там идеята е тя да се реализира в две части. Едната ще бъде информационна част, която ще работи чрез информационни срещи, чрез подаване на информация с посланници и другата, която ще бъде активната част, т.е. ще се извършват различни акции за почистване на обществени, пак може и частни сгради от вандализма. Евентуално планираме да поставим стени за графити в града чрез този проект и като цяло да създадем място, където примерно уличните артисти като графит райдерите да могат да изразяват своето изкуство съвсем официално, спокойно, да ги насърчим, защото това е едно прекрасно и интересно изкуство и начин за себе изразяване и да ограничим тези безсмислени вандалски прояви. Само бих искала да допълня, че макар и тези две идеи да са на Младежки глас, всъщност те ще излязат като инициатива от името на НПО клъстъра, защото всъщност основната идея на този клъстър е самите организации и институции, които влизат в неговите рамки, да работят по общи проекти и инициативи. А предстоят ли и други такива срещи за напред? Да, предстоят още. Следващата е в сряда на 30 юли отново в нашия офис, като също така ще използвам възможността да отправя поканата към всички желаещи активни организации да заповядат на тази среща. От 18 часа е. Аз ви благодаря за този разговор и ви пожелавам успех. Сибил Бойчев и Антоанета Николаева бяха гости в студиото на Радио Русе.